Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Здравейте, вие сте с новините в 12, аз съм Петя Кузева. Нова порция цензура отново за кандидата за кмет на София Волен Сидеров. След като директорът на новини актуални предавания на Нова телевизия Миляна Велева отряза от участие Сидеров в ефира на Нова до края на кампанията, медията отказа да излъчи и предизборен клип на лидера на Атака в платените си форми. Подчертаваме веднага, че въпросният клип беше показан по държавните медии, БНТ, пуснат по Българското национално радио, както и по националната телевизия BTV, без никакви забележки или изисквания за промяна на съдържанието му. На 22 октомври пресцентърът на политическа партия Атака се свърза с рекламния отдел на Нова Broadcasting Group относно излъчване на 30-секунден клип на Сидеров. Двете страни постигнаха устна договорка видеото да бъде излъчено три пъти в последните три дни до края на предизборната кампания срещу заплащане в платените форми на медията. Отново поискаха да получат видеото предварително, за да го консултират с юридически отдел. Половин час по-късно на електронната поща на пресцентъра на Атака бяха получени обструкции с коментар, кои моменти от клипа на Сидеров притесняват Нова телевизия, като препоръките трябва да бъдат изпълнени, за да бъде излъчен. Във въпросното писмо се казва: молим от клипа да отпадне частта за забраната на гей-парадите. Край на гей-парадите е точка първа от програмата на Сидеров за кмет на София и няма как да бъде премахнат от предизборния му клип, уточняват от пресцентъра на партията. Писмото от рекламния отдел на Нова продължава с, цитирам: молба да се постави блър, маска на плакатите относно съдия Калпакчиев и Българския хелзински комитет. Означава ли това, че Нова телевизия защитава съдията, който пусна на свобода убийца Джок Пол Фриман, както и Българския хелзински комитет, които застанаха зад убийца на българското момче? От пресцентъра на политическа партия Атака и щаба на Сидеров отново припомнят, че предизборният клип на Сидеров беше показан по държавните медии БНТ и Българското национално радио, както и националната телевизия BTV, без никакви забележки или изисквания за промяна на съдържанието му. Но Нова телевизия няма да го покаже. Часове преди отказа на рекламния отдел на Нова, в телефонен разговор с кандидат кмета на София Волен Сидеров, директорът на новини актуални предавания Миляна Велева отказа участие на Сидеров в ефира на Нова до края на кампанията. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. С селфи и в приятелска атмосфера преминаха пък дебатите между основните според BTV кандидати за кмет на София. От тях отсъстваше лидера на Атака Волен Сидеров, за който частната медия така и не отдели телевизионно време от началото на кампанията. Надпревара на идеи почти липсваше. Част от кандидатите похвалиха метрото и градския транспорт. Рекламите и монолозите на водещия Антон Хекимян запълниха по-голямата част от ефирното време, отделено за кандидатите за власт. Самият журналист разкри дружеското естество на дебатите, публикувайки свое селфи в интернет с Йорданка Фандъкова, Ангел Джамбаски, Майя Манолова, Борислав Игнатов и Борис Бонев. Остава въпросът: защо BTV не покани Сидеров за дебатите? Да не развали приятелската атмосфера ли? Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. София трябва да стане център на българското производство. Това заяви кандидатът за кмет на столицата и лидер на политическа партия Атака Волен Сидеров по време на посещението му в цех за производство на известна българска марка минерална вода. Визитата му бе по повод представяне на кандидатурата за общински съветник на Силвия Дойчинова, която е менеджер на фирмата. Работниците посрещнаха радушно националиста и заявиха, че подкрепят програмата му за управление на столицата. Сидеров раздаде и книги с автограф. Няма да стигнат най-книгите. Но пак ще дойдем. Една за мен. Продай. Най-големия началник. Чакай се. Е, тук пропуснах да покажа накрая, че има една моя детска снимка. Това е сина ми. И той е с Волен и Волен, нали? Уж тръгвам си, но пак съм тук. Така е. Това е Едно хубаво продължение. Интересни неща, дори стихове съм писал. Благодаря. И на Зоя напишете. На Зоя. Благодаря. Да имат смелост. Еми би сега. Заповядай. И още две останаха. Ай, казвам се, че не към вас. Отдавна. Добре, как се казваш? Румяна. Заповядай. Благодаря. За мен е на книга. Как ви е? Гергана.
И защото тук е едно българско предприятие. Първо, това да подчертая. И то е в системата на кооператива, на кооперативния съюз, което е много важно, защото това е една система, работила още преди 9 септември 1944 много добре в България и е показвала как взаимопомощта може да развива нещата. Сега у нас сме малко на пазарна икономика, която е в, по-скоро в посока див и безконтролен капитализъм. А кооперативното движение и производство в България има традиции. Много хубаво ще бъде, ако покажем, че по този начин с един менеджер като Силвия в нашата листа, ние даваме пространство, даваме тласък и заставаме зад подобен тип производство, подобен тип българско, подчертавам го, българско, наше невъншен производител, който идва тук и изнася печалбата, българско производство. Това е много важно и аз съм благодарен на Силвия Дойчинова, че тя се съгласи да бъде в листата на една партийна листа, като не партиен човек. И с всички тези хора, които тук виждаме, че не са така зле нещата в България, както обичаме да коментираме, че има надежда, има хора, които продължават да мислят творчески кооперативно, задружно, позитивно. Еднакво позитивно. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Най-важното за София е да има прозрачност в решението на Общинския съвет. Това заяви кандидатът за общински съветник от листата на Атака за столицата Силвия Дойчинова. Като успешен менеджер на фирма за производство на минерална вода, тя е категорична, че данъкоплатците трябва да знаят за какво се харчат парите им. Най-важно за София е да има прозрачност, яснота и яснота в решенията на Общинския съвет. Хората да бъдат запознати с това какво се решава и по какъв начин се харчат парите на данъкоплатците, защото знаем, че бизнеса е един от основно от бизнеса идват парите за данъци. Според Дойчинова, в Общинският съвет трябва да попадат хора с разнородни професии, защото решенията, които се взимат, не са само менеджерски. Те касаят и градоустройствения план на София, трябва да има инженери, архитекти, хора с разнородни професии, защото когато има дебат, когато има яснота на позицията, нещата се случват по-успешно. Тя благодари на Атака за доверието в нея. За това, че припознаха в мен един успешен менеджер, който може да застане зад идеята и зад политическа сила Атака. Дойчинова посрещна лидера на Атака и кандидат за кмет на София Волен Сидоров в производствения цех на фирмата, която управлява. Работниците посрещнаха радушно националиста и заявиха, че подкрепят програмата му за управление на столицата. Сидоров раздаде книги с автографи и заяви, че с успешни менеджери като Силвия Дойчинова, управлението на София ще се промени в по-добра посока. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. В свое решение Централната избирателна комисия задължава Общинската избирателна комисия в град Пещера да преразгледа решението си и да накаже партия ВМРО за кампанията си на турски език в града. В своето решение Централната избирателна комисия се позовава на материал, излъчен по телевизия Алфа този понеделник. В него ясно се вижда как представители на войводите агитират на език различен от българския. Нека си припомним. От видеото, качено в социалните мрежи, се вижда и чува добре, как докато циганите мятат кючек на песни Нурхан Мурат, човек от екипа на ВМРО представя на турски език кандидата за кмет в Пещера от ВМРО, доктор Николай Пенев. Претендентът за градоначалника говори как ще разшири квартала, известен като Едиверен. Видимо доволни от разговорите на турски са и кандидатите за съветници Неделчо Рядков, Николай Рядков, Анастасия Мераклиева. Видеото показва, че циганите се убеждават на турски език, че трябва да гласуват за човека на ВМРО, доктор Николай Пенев, алармират възмутени жители на Пещера, пише Фактор БГ и прилага към статията видеото, пратено до редакцията и качено в социалните мрежи. А сега искам да покажа на нас кандидат, да си заемат местата, да кажат тук на хората. Шимни сизин, гюзел доктор Назар.
Nikolay Pelleven gelecekte sizin güzel güzel, en güzel, en yararlı belediye başkanınız Doktor Pelleve sözü bırakıyorum. Ne? Alkışlarınız da gelsin mikrofonu. Duruyor, varım ben. Bakıyor, direkt mi bakıyor? Yolladık bile. Bakıyor bütün Avrupa, bak kimler burada. Peki piyatili. Повечето, да не кажа всички, го познават много добре. Въпреки това, няколко думи. Казвам се Николай Пенев. Шивни сизин, гюзел доктор Назан. Николай Пенев, гележекте. Сизин, гюзел, гюзел, ен гюзел, ен ярарлы беледе башканыз, доктор Пенев, сөзі бірақ. Не? Алпышларымыз да гелсін, микрофон. Duruyor, varım ben. Bakıyor, direkt mi bakıyor? Yolladık bile. Bakıyor bütün Avrupa, bak kimler burada. Peki piyatili. Повечето, да не кажа всички, го познават много добре. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Към световните новини, говорителят на руския президент Дмитрий Песков заяви, че Москва не вижда промени от страна на Киев, за да започне подготовка за среща на Нормандската четворка. Информацията е на Russia Today. Песков отбеляза, че споразуменията за преразпределяне на сили в районите на фронтовата линия край селищата Золотое и Петровское все още не са изпълнени. Освен това, в Киев отношението към формулата на Штайнмайер е противоречиво, отбеляза още говорителят на Кремъл. Не виждаме никакви промени в ситуацията, които биха улеснили подготовката на срещата на върха на Нормандската четворка, каза Песков. В отговор на заявлението на украинския президент Владимир Зеленски, който преди дни заяви, че разчита срещата на лидерите от Нормандската четворка да се състои в най-скоро време. По думите на Зеленски, Киев е изпълнил своята част от задълженията за възобновяване на работата на четворката. Припомняме, че на 9 октомври канцлерът на Германия Ангела Меркел и президентът на Украина Владимир Зеленски потвърдили в телефонен разговор, че условията за организиране на тази среща на върха са изпълнени. По-рано обаче представителят на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа Мартин Сайдик съобщи, че Киев не е изпълнил предварителните условия и, както се оказа, не бил готов да обсъжда въпроса за размяна на пленени на срещата на контактната група за урегулиране на ситуацията в Донбас, която наскоро се проведе в Минск. Въпреки подписаната формула на Штайнмайер в началото на октомври, документ уреждащ специалния статут на регионите в Донецка и Луганска области, украинските въоръжени сили продължават да обстрелват населените места край Донецк и Луганск. Отказът на Киев за мирно разрешаване на ситуацията е най-вече заради разногласията между управляващите с радикално настроените партии и групировки. Съединените щати, които през последните няколко години бяха най-близкият съюзник на кюрдите, ги изоставиха, принуждавайки ги да се бият с турците. Това заяви говорителят на руския президент Дмитрий Песков, цитиран от РИА Новости. Изявлението на Песков идва след постигнатото споразумение между руския президент Владимир Путин и турския му колега Реджеп Ердоган за създаване на 30-километрова безопасна зона в Сирия на границата с Турция. Подразделения на руската военна полиция и на сирийската армия ще осигуряват безпроблемното изтегляне на всички кюрдски сили от района. Според Дмитрий Песков обаче, САЩ насърчават кюрдите да останат близо до сирийската граница и да се сражават с турската армия. Съединените щати са най-близкият съюзник на кюрдите през последните години, но в крайна сметка те ги изоставиха. Всъщност те ги предадоха. Сега американците предпочитат да оставят кюрдите на границата с Турция и едва ли не ги принуждават да се сражават с турците, подчерта той. Говорителят на Кремъл посочи, че ако кюрдите не се оттеглят съгласно договореното между Москва и Анкара, сирийската гранична полиция и руската военна полиция ще трябва да се изтеглят, оставайки ги сами срещу турската армия. Директорът на службата за външно разузнаване на Русия Сергей Наришкин заяви, че Руската федерация в съвременния свят е един от водещите центрове на сила и избори причините за зависта от Запада. Той писа за това в сръбския вестник Вечерни новини. В съвременния свят Русия отново е един от водещите центрове на сила. Днес страната ни се отличава с силни ценности,
заради които мнозина на Запад ни завиждат – мощен военен потенциал, силна политическа воля и готовност да действаме решително на международната арена. Отново сме готови да защитим себе си и своите съюзници и приятели, пише Наришкин. Той отбелязва: очакванията на американските политически стратези не се изпълниха. Вашингтон не успя да създаде еднополюсен свят върху останките на други страни. Наришкин пише, че съвременният свят гравитира към многополюсността и принципите, очертани на конференции в Ялта и Потсдам, са по-актуални от всякога. В своята статия за 75 годишнината от освобождението на Белград от нацистска Германия, Наришкин също отбелязва, че Русия е призвана да попречи на Европа да създаде прекрасния нов свят в кавички. За Русия и Сърбия събитията на Втората световна война са важно напомняне не само за общите исторически съдби на нашите народи, за славните победи и тежките загуби. На тази кървава страница на световната история в известен смисъл е написана същността на историческата мисия на Русия и свързаните с нея славянски държави. С всички сили да запазим Европа от окончателното отделяне от християнската традиция и опитите да се създаде прекрасния нов свят на Земята, пише той. Ръководителят на службата за външно разузнаване на Русия заяви, че няма значение дали прекрасния нов свят в кавички е изграден на култ към расова изключителност, цивилизационно или технологично превъзходство, масово потребление или, например, тоталитарното господство в кибертехнологиите. Той отбелязва също, че в края на 20 век дал геополитически трагедии за Русия и за Сърбия е пример за това каква висока цена трябва да се плаща за преначертаване на границите и преформатирането на някои елементи от световния ред. По-рано руският премиер Дмитрий Медведев предупреди за преразпределение на Балканската карта по време на посещение в Сърбия. Това беше най-важното до момента. Още новини ще намерите на сайта ни www.alfa.bg. Държавата днес в 18 часа на жълтите павета. Веднага след това. Хубав ден!